Глей сега, глей. Не сме правили отдавна тия лайна. Така. Тя иска да си купи гривна от Алиекспрес, обаче от чушва. Иска вика да ми продупчи ухото. И докато се дупчи ухото, тя... И се дупчи китката. Седно място не е толкова зле. Добре. Ти си като си едно са да маркирали, ти си като маркирана овца, брат. Теб са ти сложили етикета, да може да си тичкаш и после да ти млякото да ти... Ай, май, отдавна не съм ги правил, гледай какво става. Брат, искаш да ми кажеш, че ти тук, така. Пат, 3 пъти, брат. Как не си умрял, бе? Ти не си би смъртна нещо. Вампирче, ало. Искаш да ми кажеш, че това нещо... Ти не може да летиш с самолет, значи ти като минаваш през сония скенер, почва пилка, брат, и цялата гвардия. Ужас. Това е като тая дете искала пръстен, обаче като е завивала с баба си бурканите на село, така ето измисли го, завила с баба си бурканите на село, ненадейно набарала пушката на дядо си Сачмите, разбираш ли, и си помислила, че това нещо може така хубаво да затвори буркана, като го гръмни. Обаче забравяла пръста отдолу, гръмнала го 2 пъти и две Сачми. Пак не е толкова зле. Може да има и по-зле. Това е фешън. Това е фешън и тук. После не знам какво ще правиш. Това е класическо, на пъпа. Това няма какво да стане. Само дето малко неудобно, тъй като искаш да си бръкнеш в пъпа го еба. Нали? Да. Ти си като... Искава индийка да станеш дата, но просто не е стигнал билета до Индия и е отишла до Красно село. Това е. Така, добре. Пирсинг на зърната. Но това мен ме интересува. Жена ли е? Или мъж? Ако е мъж, добре. Ако е жена, 5 стинки под мъжа, бате. Само заради 5 стинки под мъжа, ако става на 10 место. Това е грозно. Пак е... Тя искала баща, защото е бил генерал и тя искала да слои нашивки. И това, тук, брат. Тук. И какво ще прави с това? Като се здрависаш, аз първо като се здрависваме така хубавичко и ги изтръгвам човек и после какво правиш? Какво правим? Наново.